Здравейте хора, днес ще играя Майнкрафт 100 дена. С моя приятел, с моя брат, ютубър, Павел Добрев. Някъде тук ще видите на екраните. Топис. Брат ми просто вчера го размислихме. Трябва първо да направим 50 лайка или 10 лайка, защото като гледам неговия канал как се развива. Абе, ако направим първите 10 лайки, ще го измислям там нещо. Ако не, тупи, брадър. Ако съберем 10 абоната. Фейсбук? Не. Ще играем The Strongest Battlegrounds. Ако съберем 10 абоната, играеме One Block. Не, The Strongest Battlegrounds. Какво е това? Там имаше много модове да се биеш в Roblox. Много е готина играта. Не, знаете ли какво? Ако направим 10 лайка, влизаме в Roblox и понеже аз не играя, ама от време на време играя сега. Правим го на хард. Само координати пускаме. То не изчита. И дисплей. И дисплей. Къде е това нещо? Там. Да? Къде пише show coordinates? Само координат. И show display. Какво е това? Да. Show coordinates, show display. Това е, да? Няма бомба. Не смех канадейска. И да, 10 абоната и ще играеме вчерашната игра, как виждате играхме? Не Boxwords, с карти, де ти получава футболните карти. Не, ще играем The Strongest Battlegrounds. Ама пич, това само ще е лесно. Не е лесно. Паркур ли? Не, казах ти, забиене. Трябва да се биеш с хора. Ма това е тъпо. Дай да играем на пелето и футболните. И тогава ще играем на Strongest Battlegrounds. Ойта, пич, от толкова отдавна той не съм ги виждал. Би трябвало по тея да има диаманти. Не. Според мен. Ама не е например като тиш на него диамант. На мен ми трябва само 3 дърва, ще ми свърши за... Сега ще направим поредица. Да, първо ще направим 25. Аз ще направим. И лека по лека така до 100. Но събираме с 25. Я почупи на мен да ми да. Ям да. Не. Аре, бе, дай едно. Едно. Няма ти да го работя видео. Пич, едно дърво, какво ти коства? Добре, благодаря. Храна. Бате. What the fuck? Трябва да ни бръш. За... Отивай да правиш копър, бе. То как се прави копър или? Според мен и пера. Да е пръчки. Опа. Пах ти удио. Махти, бе. Да не кажа, че днеска и мама ти гледаше. Аз съм накара. Ама, пич, искам да ми покажеш всичко в играта. Ти си нуб! Какъв нуб, бе? What the fuck? Ти дори спомняш ли си предния път, де ти играхме пред... Знаеш пред кой? Дето бях на 2 кръв и ти какво стана на 4 кръв и то прибих само в
един фъкъл дет бях. Ти беше с брат, аз бях с голи ръце. Диамантен. Манхънтър ли беше? А? Диамантен на два браза беше. Ама то Манхънтър беше, да. Тогава бях Дрим с късмет. С педер. Знаеш, кое беше най-големия късмет? Дето бяхме на твоя PlayStation, на моя ли беше? Дето беше панал в една мина и там откри майншафт, 3 диаманта, но да се направиш кърка, се направи, брат. Мисля, че твоя. Не знам. А? Мисля, че твоя не моя, не знам. Моя беше моя. Ако се чудите защо не си показал лицето, Срам, срам. Шайн. Ама като получиме 50 лайка няма да го е срам, защото... Не. Той по принцип се е показал в моя канал, ама не в моя канал, в TikTok и в Insta. В TikTok. Аз нямам TikTok. Аз имах. Помниш ли си? Дето... нещо беше... Ти изтрят вече акаунта и не можеш да ходиш за човек. Като ми го бандат. Виж нещо, кое е най-интересното? Бра! Чакай малко. Имаш ли кол? Кол? Why not? Кол. Не. Нямам, господин. Майла при мен, стига бяга. Намерих нормална вече. Ама ние няма справим къща. Ние ще си правим. Да, ще си правим. Кой първи откри диаманти? Оля. Искаш ли? Батна. Ами по принцип никакво 100 дена чалендж, ама какво не можах да изнеса. Бе, 100 дена чалендж. Какво сега ще правим? Това е моя акаунт, няма да кажа какво да правим. Това е моят PlayStation, аз мога просто да направя това. Какво ти искаше? Да, за гледания. Човека с 50, ако получиш 50 лайка, аз дето имам 53, не лайка, де абоната, знаеш какво може да стане? Да лайфаш на живо. Аз вече мога. Но... Амде. Мохни бе. Марик, кажи координати. Чакай. Време съм на там. Амде. Виж, досаждаш на хората пясък правим, да. За главата ти не. Една къща ли правим? Ти ще правиш това, аз правя моя. Ама заедно ще направим. Да. И ще направим градини. Като вената ли? Аз ти го градини, дето го правих преди, но го гледах от вената. Кой е най-популярният ютубър? Бате, въпрос. Чакай. Куки Гот? Не. Куки Гот е най-популярният? Не. Сур. Той е най-популярният ютубър в България. Ти не каза в България. Мистер Бис иначе е най-популярен. Не. Да. Куки Гот има към 10 милиона. Не, аз знам най-първият човек. Ти знаеш, че колко Мелян има повече сабскрайбъри от Мистер Бис? Мистер Бис! Намери копър. Аз бях там и изкопах всички около. Пич, личи си, ти забравя на зомбито гъза. What the fuck? Пич, мразя ти листа да паднат от моста, да паднат. Кой да ги стружи. Можеш да паднеш ти. Като чак да кажа къде си и буквално ти виждам не така. И само да кажем, не играем с читове. Да ни кажете сега, ма ти си гаши. Дай на сам Айрон. Няма на него.
айрон и... Да, пич, изкопай си и искаш от мене, бе, човек. Аз си го изкопах, често и почтена, нали, хора? Какво се плъгваш на хората ти каналът, дори няма и един сабскрайбър, бе. Само дето аз съм по-популярен от тебе. Вземе базата. Внимаваш, какво говориш? А? Няма какво да... Говориш. Какво ще станеш, ма набиеш, не можеш. Ти си психопат. Мама ще гледа това клип. А? Виж, подземна. Виж, поляна. Голи казваш ли шамана? Шамана. Добре, клекнал съм и копая копич. Виж, дишам под вода. Зимен байо? Пич, аз го намерих. Поляна. Че не намери тази голяма. Фак, ще умра! И само... Ами? Два. Тук се направи практика. Оселях. Къщата. Мота. Мота рота. Кой първи намери диаманти? English or Spanish? Нещо право да казваш. Пич, главата ти е само Я ме пита English or Spanish. English or Spanish. Оно ревърс карта. Ревърс карта. Шенте. Uno дал ревърс карта. Uno форти ревърс. Чекай, колко вълна имаш? А? Колко вълна имаш? Една? Ами аз имам Еми? 5. Браво! Да си имал. Вече имам 6. Искаш ли да го? Ако не искаш, много... Дай. Казвай координати. Махни си и да видя координатите. Ще вървя половин ден. Добре, да... Намерих лава по... Пич, няма как да е факла това. Няма как. Чека сега, в момента ти направих лево, че да говори да не пада. Лава по... Координати... Чакай, я ги напиши координатите. Напиши ги. Защо? Може да ни потрябва. Не. Ние сме наблизо. Трябва да спиш. Бъде. Да си вземеш и сега това, трябва да се качиш горе. И тук горе. Пич, ти тук ли ще направиш къща? Аз там. Добре. Ема разделка, ти няма да правиш половин хилядна къща. Я дай малко храна съм. По-добре нещо. Не. Като намеря 6 диаманта, няма че дам никак. Окей. Да се знае. Ама моля да ползвам крафтинг. Няма да тъма ще го използвам. Какъв ще е въпросът, който ще чуеш от устата? Не. Знаеш ли? Само да кажа хора, когато аз намеря диаманти някъде, с брат ми като играем на оцелянка, той реве, защото не му давам нито един. Ама наистина реве. Аз имах един, намерих в един сървър още много и човека ми изкопа диаманта. Пич, какъв ми е проблема, че ти буквално стоиш пред него и не го изкопаваш?
Аз съм Буквално го гледаш 5 минути и аз те гледам също. И ти какво правиш? Пушиш си цигарки, ще гледа там, убиват го зомбитата, не му пука какво става в играта. Какво си минал? Аре, господин Гага. Дай му дистанцията от тебе. Няма. Аре, за тебе! Ще кажа на колко килограма си. Колко кажа, че си да. Еми, тогава дай. Ако се чудите защо става така, да играем през PlayStation. Да, това е уник. Bedrock Ограничено видео. Не видео, телевизор. И брат ми има също. Просто По-голям. след 2 часа пак ще е също. През 2 часа става това нещо, понеже когато спа, например, като минат 2 часа да не ми шумее на главата. Много е, хора, ако не сте забелязали, ето, чакай, само да им се изгаси, не, телефоните още сети. Хора, само искам да ви покажа, ето, в момента тук е силно, тук е зелено, защото е гледа тревата. Ако в момента погледна нагоре, тук ще е силно. Погледна надолу, нагоре е става силно. Аз ако погледна надолу с него, прави зелено. Ако тук при мен е кафяво, но просто не може да се види много. Сега, хора, чуйте бе. Тук ще направя windmill. Ако не знаете какво е windmill, windmill е мелница. Абе, стига говори на английски, това е българския канал. Папе го не. Майка, не съжалявам, че те обиждам. Аз много съжалявам, че се роди. Аре, мъкне. Защото всичко това, което го казваш, един ден, като си спомниш, се разревеш. Защото един ден може и да ме блъсне кола, не знаеш какво ще е. Даже може да не стане нещо. Оу, търки, мен! Виждам те. Пишка да е по-раната. Чакай загубен на пикан на салон. А ти като си, да не казвам колко килограма, то един 19 годишен. Каро на стар не тежи толкова. Може да тежи, ама поне на 19. Старо биби. Ти си на 12 и тежиш около колкото леля. вапци на мене. Колкото леля. Аз съм 34 кг, сметнете го, 68 кг прави. Иска да ослабне. Не, викаш. До вчера го болеш корема, защото тя ядеше сладки неща и ако бате продължаваш да ядеш сладки неща, може и да не ядеш повече. Малко се чуете, защо съм много така изгледам. Гайс. До туалетна? Отива да се оплаква на мама, защото съм го обиждал. Да. Чувам. Ей, сега има малко. Спра да го видя колко. И хора, върнахме се просто. Имаше малко скандал между брат ми и мене, защото сега да не се разговаряме. Що дишаш като гълго? What the fuck? Само да кажа, ако искате да ставате ютубъри, мога да ви предложа една. Би трябвало, да, то ще изпише някъде тук долу или тук долу, ще изпише видео шоу, постоянно, дори на предишния ни клип, просто защото
си направиш спам. Защото ние такова Бро. ние просто там знам, че е 420 пиксела, но просто оттам така. Просто там е най-яко, защото можеш да си пишеш каквото си искаш, текстове, като вчера, слагайте каквото искате, но просто не влизайте в Sony, как беше Sony нещо си. Програмата, която до ден не. Човека избяга. Просто искам да кажа, че тази програма ще оплаши всяко дете, което иска да стане ютубър, защото като види Sony нещо си там, дет беше, може и да му провали се. Ако се чудите откъде взех тази програма, от Кралски е, спокойно, от Кралски. Но, искам само да кажа, аз не гледам Кралски. Просто един път един мой приятел пусна клипче, което казаха за Кралски, ама той ми го пусна да видя къде да си обработвам видеята. И там се обработих видеото и като... Не е видеото на брат ми, защото то беше преди 2 дена, дето ме го караха. Той нещо вика, изтегли си видео, защото то специално като за тебе. И аз викам, окей, изтеглих си го, нищо не ми косва. Малко се чудите защо чупадар трябва да махна дупките на моя терен, за да имам пространство да си правя неща. Тук горе можеш да се направи. Само да кажа, аз ще бъда в пълната. Точно. Правя водопад. Тук? Да. Ама той ли ще покрива водата да не пада? Или кой ще я пуснеш до... Гледам къде ще живееш. Аз ще живея тук. Или? Тук. Що е програма? Да, е добра идея. Защото виж, можеш и там да направиш една стълба и да отива в една къща. Не съм Andy Plays Game като тебе. What? Не съм като тебе Andy Plays Games. Той нали, като правиха с Криската. Там някакви. Аз не ги гледам тези тапаци. Ти гледаш само американски тапаци. Не са тапаци, ти са набила, човек. Ти нали не знаеш кой е скалата, не знаеш кой е... Скалата, знам кой. Ромин Орей. Ти гледаш всеки божи ден, гледаш какво гледаш, я кажа на хората? WWE. И по някаква майка. Фолзо, маска. Пич, преди... Афнал. Още ли ги гледаш тези ги? What? Не са. Те са ги. Пич, кой гледа Афнал, американски момиченца? Чек, тя е много готина. Пич, какво е готиното, че не си показва лицето и че само... Не показва, че тя беше един път на концерт. Играе на концерта ми. Тя живота е игра в главата. Тя ако не играе, тя няма да е човек. Той е мисълта. Ако сте съгласни да го пребия. Пише дълг коментар. Деце, ти ще го пуснеш ли? Ами ще се опитам да ги пусна, защото... Той на миналото видео трябва да ги пуснеш, защото забравя да ги пускаш. Ма пич, какъв ми е проблема? Ти като не обработваш, а само аз ти обработвах половин час. Но знаеш тия неща, аз не знам такива неща. Ма пич, аз ти обработвах видеото половин час, какво тук ми се... Сами се правиш пред камерата, че си много добър, че знаеш всичко. По принцип съм по-добър от теб. Ами като си по-добър от мен, ти си обработвай видеята. Имам предвид на Minecraft. Ма пич, аз говоря в момента за видео шоу там, програмата. Ти, ако влезеш в Sony нещо там как беше, ти буквално нещо се оплашиш, че тази програма нещо с какво. И за песни, и за видеа. Дето, не знаеш, като пускат песни там и не такива неща.
гласове, там да си променяш гласа, такива много трудни неща за теб. И аз няма да разбера, макар че изобщо не обработваш. Искам да се оплача, че му обработвам видеото, защото ако не му го обработвах, той до сега нямаше да бъде обработен и нямаше да получава гледане. Той, че на един ден не може да събере лайкове. Първо до вчера ми викаше О, шит. Видях Айрона. Исках да кажа, че вчера ми викаше, че той си, буквално си, не че ме викаше, ама буквално си играеше, стоиш на едно място и ме гледаше и аз докато му правих нещата. И се чува как още не го преумява. Аз трябва да го науча да се направи, защото когато напърво днеска съм на турнир при Локомотив терен, май за турнир ще играем или там, не знам. Забава. Ай мокни, защото днеска няма ти обработя видеото. Защото се обработва половин час, а в момента къде го правим дълго. Вау, мене къде да намериш? Какво? Мене къде да намериш Айрон? Вау! 2 евро не е нищо. Вървя с тебе, спечава. Имаш ли опата? Да. Ще те питам да ми дадеш, ама забравих, че аз имам. В момента имам, не? Това, че искаш да малко спорним за село, защото има вариант да има. Много голям вариант да има, но трябва да е на някаква хубава план. Ами само и сега да си направя 3 блока, ако искаш да ми помогнеш да стане по-бързо. Ще пропусна. Не. Бях да тръгна. Тут виж колко голямо пространство е. Нема как да има. Знаеш ко, намери село, ама няма го ограбваш цялото. Защото изведнъж като намеря диаманти, ще плачкаш. Те 3 блока го правя и почвам да копя. Защо получава ли са добре? По принцип в правиш. Не правя. Ти я чупиш. Не я чупя. В момента го правя 3 блока, за да е по-висока. Същото е. На тъпи са правиш. Ти като никой не си правил мина. Не знам. Какво цъкаш? Ти почти беше кръв. Ти беше кръвчата, ако беше... Това гръмна, ще умра. Не знам защо ще направя. Ако беше кръв. Оу! Много гръмна. Той се едно 15 скепър са гръмна. Едно. Бонус 3. Виж, знаеш колко нараза? Като се направят 56 така пръчки и после изведнъж да ми кажа ти нямаш пръчки, и да ми се изпреди куче. Буквално в момента играта. Мисля, че няма никой село. Потърсим цялата пръчка. Аз знам защо няма. Защото няма плана! Има мега голяма плана. Направи станкаш. Беше само така ще бъде къща. За жалост. Аз ще се отдървам. Ама. Нормално да ръща. Няма хора да го рата 6 пъти. Не съм дивица. Първо,
правя цял клип, получавам 39. 69. Със сигурност няма да стигне. Само за половината ще стигне. Secrets. You want to pipi on my shit? No. Мога да видя дали още записват, не ти угасна телефона. Записва си. Втори ден ще ми е майко. Трябва още 8 дена. Втори ден? Още 8 О, дена. как си мислих, че сме поне 50 дена. Очакай да имаме още 23 дена. Беби, Що 23 дена, бе? Ще гледаме по 25. Плюс 25. Знаеш ко? Ще направим 25. Не, ще направим по 10. Ще направим 25. Ще спрем видеото. Ще се пробвам пак да направим 25 и тъй. Ама просто ще си почиваме. Ама ще спрем просто видеото и ще спрем играта и ще се починем малко, после пак. Ма не трябва да ползваш телефона. Чакай, Пачо. Да си почиваме на 25 дена, защото... Ма не бе, ще го правим поредица, бе. Пич поредица, аз не мога през ден. Тази поредица, знаеш кой ще свърши? Ама на ден ли ще я правим? През ден? Не през ден. Може би след 3 дена или 4. Днеска я правим. Няма днеска. Ма пич няма такива, аз до утре ли ще чакам? Да! Ами няма, где си работата? Ми това е моя акаунт, бе, човек. Ко не разбра? Какъв акаунт е? Това е твоето видео. Да, не. Бъркам. Пич, няма да чакам. Буквално през ден то ще Но това е моето видео и аз казвам какво да правя. А това е моят PlayStation, сега го направя цък. И няма да имаш видео. Ай, плюс това не можеш да си го обработваш. Защото ти сега ще изтрия видеошоу и... Баща ви спи по-тихо, ако не може да се разберете си, оставите си ясно. Да. Вече мама участват ли дома? Да, ни е известно. Но пиче, аре, не искам през ден. Ако е през ден... Че ти не виждаш и другите Ако е анти-студио, ни така правят, а други ютубери така правят. Ама ние още нямаме такава нямаме постижение, ти още нямаш дизлайка. Пич, не... Ама... О, what the fuck. Може ли да го я? Може го бе. Нещо ще да ти кажа. Ако ще правим през ден, и то... Да, не през ден, демек утре и там от други ден, ако ще правим по този начин, днеска ще направим видео за FIFA. Да. Значи, Добре. кое е добре? Или FIFA, или... След 25 ден. Ще играем FIFA, добре. Просто ще направим друго видео. Ето едно минало. Ти ми дади храна. Не се чудя какво така светне, че се стресна. Чупе, чуте ли за кол? Не знаете ли, нещо какво забравихме? И най-важното, абонирайте се за канала и лайкнете видеото и коментирайте дали искате още поредици на Minecraft, или на FIFA, или на Roblox. Но утре, като направим поредицата 25,
Плюс 25 дена. Ще играем Roblox. Така че... Аз имам за дърво. По принцип, брат ми си е показал лицето в моя TikTok видео, но ми бамнаха акаунта. Но много хора са го виждали видеото. Не е много хора. 9 човека не е нищо. 9 човека са го виждали. Тогава играхме май FIFA, колко си спомням. И по едно време, спомняш ли, де тук беше обърнато лево, дето имах старото ми лево. Де бяхме на столовете. Ама този стол го нямаше. И някакво бяхме там и викам на татко. На татко бе, ще говоря глупости. И там, дето почнах TikTok видео, викаме и се ще направим едно TikTok видео как играем. И е така без музика и се изплезих, ама не знам защо без музика стана. Аз пуснах музика, но не знам защо така стана. И без музика и аз се плезя и се прави, че пея и просто се виждаш ти. А то беше май преди 2 години. Ти видел? О, как бях преди 2 години. Пич, не за какво спомних. В моя канал. Ако стигнем 50 абоната... Фейс ревю. Не. Пич, кога ще е фейс ревюто на 1500 абоната ли? Ти не можеш стигнеш 10. Да се прави веднага фейс ревю. Ама пич... А Cookie Gods, мисля, че стига на 10 милиона и направи фейс ревю. Аз би изчакал и не е време толкова много бързо, чакал. Пич, че да стигнеш до 10 милиона, знаеш колко години ще чакаш? Не ме интересува, бе, човек, спри. Правим 50 лайка. 50, пачо. Правим 50 лайка и 10 абоната и играем на Roblox. Не, ако направим... Няма ли да играем на Roblox, бе? Да. Аз ти казах. Но ако искате да играем Brawl Stars... Коментирайте да искате да бачи да... 50 абоната. За лице. Не, за Brawl Stars. Пич, Brawl Stars... Добре. Не, на 25 абоната. Знаеш къде ставим 10 абоната, отивам до Джумбо и купувам от нея пиняци, как бяха деца въртят. И идвам тук пред камерата, пат! И по телевизора ще пуснем за абонати да гледаме колко абонати имаш. И само пускаме пич, па! Не. Пич, няма сега да чакам 10 000 за една пиянка. Пинята. Да, пинята. Много добре съм го казал. Защо не знаеш български? Ти сякаш знаеш. Не знам, аз съм малко си забра моя език, но повече знам на английски. Какво е пинята на английски? Пинята на английски е пак пинята. Не, аз казах какво е. Пинята на английски. Ламата от Fortnite! Точно. Baby, I'm a sava, I'm a love. I'm a feel the love. Моята списта стъпа песен. Вече под водата може да свакаме врати или то само. Не. Ама да дишам. Не. Ега, че не си оправиха играта. Бра, това е без рокетиша. Кому е да? Трябва да си И ще оправи. станеш гей тогава. Ако... Бибия. Имаше такова дърво, което аз имам. Защото не трябва. Не ми стига. Имам само на такова. Айде, отивай до годичката. Сега ще виж кое.
Дали не знам къде е пич. Кажи как координатите. Да. 98. Човек към 98 ще намериш. Минус, не минус, 98. Не се баше с мен. Не се ба. Вземи си лодка. Абе, няма се научи. Дай да гледам. Ох, почвам с дървена кирка. Аз имам айрон доста. After day, it was later. First of remembers. Точно 6 литра. А? Да се чукаш. Кое? Да чукаш на вратата. Какво? Да чукаш вратата. Да чукам на вратата. Моята врата. Е, на моята врата, стаята да чукаш. Когато влизаш. Само да кажа, той не се събудя. Ще имаше разправи. Галош. Знаеш какво е галош? Не. Гумена джапа. По-скоро е гумена маратонка. Нещо от гумен. Момента ми провалява живота ми. Пич, знаеш ли, дето искаше да изкопаеш айрана с ръка? Пич, посмей да изкопаеш. Искаш ли? Аре, да те видим. Ама не сега бъдеш мотамно да кажеш, дай ми 2 айран! На блок. О, Чека продължи да чупи камък с ръце. пич, никакъв шанс да взема кирка за нищо. По принцип ще ми трябва, ама няма къде мъче. Ще изкопая. Коми! Отивай напред само ще... Зимко, отивай напред и ще намеш. Бич, това беше моето по принцип, аз взех половината отгоре. Изкопах го най-сетне и получила ничего да изкопавам. Бебията рана. Ще Когато ме питат English or Spanish. English or Spanish. Потребатор си говоря. Няма да ти кажа, защото ти гей. Удобно след тарето ще. Кога? Биси ти. Може да ти кажа нещо много. Това? Не. Срам те? Да. Пиш ми изгъса към камерата. Нищо няма да те срам. Не искам да видят моето буи. Не искам да видят моето бутичи. Мой бътчик. Мой гях. Your gях is my gях. Your гях is my гях. Не. Your гях is my гях. И точно ти казах. Не, ти каза it's your гях. Аз се чуя, какво е това кабело нещо Пич, грозно? помислих за зомби, викам, от кога зомбито върви на... Пич, чакай, щях да са стресени да дойдат да причукам. Човек. Аз не трябваше да... Аз проклетника. Защото... Това е грозно, защото ще прилича много грозното гробота.
Няма ти пречи. Не питай нещо. Пичка да го гледах отвън, да прилича на някаква бабичка се едно паднала от нещо. Това е лицето на една самотна бабичка. Чека! Кой вика така, бах ти циганите? Знам. Разбрах, че отдолу на Денислав магазина тогава е... Чакай, ма! Как Денислав? Ивайло, ако гледаш този клип, това е за тебе. Ей, двичи е обяд, пич. Защо е обяд? Ако беше буквално след обяд, нещо как щях да викам? Викам Ивай. И щях да взема телефона да го снимам. Щях да кажа този гений знае азбуката. Геми бабаджи. Ами наби. Давай ти. Today I don't feel like Today's a day. Mother's Day. This is my dad. Is that? My dad is the witch. My mom is the witch. Пич, как беше? Чакай малко, чакай. This is my dad. Today is a day. Father's Day. It was later, but the Mangas. Happy today, Talekati Napadodi. Huh? Today's a day. Shaking day. What? Благодаря за печка. Бати Геа, дай ми печката, бе, на. Добре. Няма да. Бай. Ето тя! То беше, ще взема сужа и ми дай малко, много малко, не много. 3. Направи ли си респаун пойнт? Да. Не мога да... Движи дам го. 3. Не може. Добре. Мама участва в това. Спокойно ще сложи едно смайли лице на твоето. Не, няма да сложиш, ще го изтриш, защото ще начупя телефона и всичко. Често така. Сложи го така. Добре. Аз не знам къде да вървя. Проши стрим, мамо. От кадър. Много лесно. Ей, Дримвотър съм. Тежи. Нали как да ме един? Нали как да ме един човек? Dream. Fuck you, man. Bitch, where's that bitch? Тихо да ходим. Baby, you should find homo for gay. Нашла да се мърдаш. Аз съм гей. А ти съм мръдна, си чука? Бягай. Това се случва ако не. Бъгна ми играта.
малко. Жена малко мръсна. Пич! Не! Не ми казвай, че сега ще ходи. Не! Не ми взимай, айде, махни са бързо. Ще ти изтрия видеото. Ако не дадеш тръка, Добре. Ма просто се махни. Питайте ми те. И ги гледай, да ми бъднат. Аре, бе, пич. Уи! Си само на там. О! И аз махнете. О, аз мога да ходя по винда. Ама, аре, гледай айтемите ми, защото ако изчезна, ще ми правиш нови. Чакай. Ама не как да изчезнат? По принцип кола не изчезна. Толкова. Може би не. Маразата. Заради това тъмгях. Бре. Като знаеш, че айтемите бяха по-скъпи от твоите. Сега ще кажа на кокошката да ги заде. Всяко от кокошката ще ми изяде бразата и ще им бразна кокошка. Има ли как да изчезнат, докато е? Не. Да. Малък шанс. Пич, ако не се махнеш лев и ще няма ти направи друг. И стига ми взима лев или те. Не съм ти взимал. Пич, буквално беше 5 лева и сега стана 6 и не лъгиче. Вземи 2 лева. Един по... Ама приж аз на къде ходя? Бе на там отивам. Пич имаш късмет, че не живее на майната си. Аре гледай айтемите. Пич, знаеш колко са ми важни. И сега пич, махат ми са пред лицето. И сега пич, отивам до оная трева и ми се махат всички айтеми. Изчезнаха. Защото аз го взех. Гробиш. Чакай. С наместя нещата и с направи кирка. Не бях аз. Пич видеото. Оу! Принцеса Брич. Знаеш, че има видео? Чакай, искам да видя дали мама ще участва. Мама не участва в видеото. Фак. Учим да я кажа. Имам банер! Ама не да. О, shit. What? Хора, пишете долу в коментарите как се прави Landine. Как се прави Landine? Ило. Записвам? Да. Мисля, че на стоп показах лицето. А? Показах се лицето.
Помислих, че е на сноп. Вече знаете моето лице. Не, по принцип аз мога да ти направя като някаква снимка. Да не се виждаш. Смайли лице мога да ти Но каква направя. е паролата? Що ти е? Да проверя нещо в ти. YouTube. Предишната ти парола каква беше? Първата ти. Топ. Топ мюзик. Хм. Някаква ща умира. Умира от болка, където чаги и тя всъщност. На! Фюза капутка, като малка путка. Този банан го оставям да се вижда на цялото видео. Това е неуважение. На пътя на фризера, как говори пич. Бутни го във фризера, 24 часа пич, ще получиш мускули, ще станеш бабичка. И те говори. Убих муха с кълъва ти, виж. Тя беше и тук и аз. То комар да опа. Най-странното, защото това се движи в красен тенис. Бебиня. Вие какво чак се прави? Кирка. Имам кирка. Вече. Това не трябва да я взема. И... Бате! Лягай да спиш, бъде се. Трябва ми кактус. Трябва ми... Не кактус, трябва ми сипикъл, не. Така? Сипикъл. Какво? Сипикъл е морска краставица. Виж, хората ме виждат в момента. Я виж камерата. Виждате лицето. Май бе. Спри бе, гей! Виж, така. Гей. Не бях аз. Мама ще го гледа това. Не бях аз. По принцип, мама не се видя, така че и да изслагам смайли личи, все пак мама. Чакай, видим. Много добре. И кажи му да влезе да вика. Той вика. Падни вътре. Там диаманти спокойно. Какво ще малко пикам, бе? Можеш. Няма слабе. Не бе. Чакай, има да се влезе в собствената си кухня. Ей, Аз пак в кухня. ей, чучур, нямам върни кола, бързо. Не си ми дал. Ей, какво е? Ей, Не си ми дал. Пич, имах 26 кол. Аз не се правя на тъп, аз не съм ги изхъбил. Без базик. Но отворната ли са? А? Ей, ще гледаш ти. Я ви пайта форма нарисна. Да ти нямам. Ей. Я пък цъкни на елементар. Не и сега. Сега да се измъкна. Познай къде съм. Зимна баня, това се вижда. На куро! Я цъкни набързо. Чакай се.
Ама пичка, де ми отишъл, прасето го изял. Ако не ми дадеш кола, ти ще умреш. Бе, няма да умреш. Сори. Не, бой! Дай ми едно. Не. Ще свърша къща. Ще свърша. Аре да пият. Много си трябва. Пиш. Да съм ухапал на комар. Не жал. На мускулната. И на корема. Ничего за ти. Ничего. Ако е в вода, ще съм щастлив. Ако не е вода. Неща пречукам. Пич, Не да питам. What the fuck? Сега съм вода. Пич, не ще всяко ще. Нещо ще. Оу! Топахам. Пич, нещо ще не са. Няма получиш нищо. Yes! Някаква мучка, дете огнена и като дариш праси. Аре съм по броня те премахни. По броня, да. Да. Не слушай. Ама... Знаеш, че може, защото знаеш, че е до водата. Те не може да те додолу. Не, може Пиш, по нея беше 20 000 метра. Няма да го откриеш. Виж, как няма да го откриеш? Оу, ебой! Не ти купиш. Не ти говориш ли, а? Папчо? Не ще говориш. Ама човека не говори. Виж да те гръни динозавър. Гати късмет. Виж твой. Виж, няма си оправям къща, защото ма бързи сега. Така да. О! Ей, бич! Аз да твора кадъра ще бръдна и ще убия. И да вини въжета ще играеш. Убий го! Ти бил е. Убий го! Не бей. О, shit. Мадър де. Убийте го! Заваля се. Ай ще при мен вали дъжд. Да. Гати лохиката. Знаеш кой е най-якото? Че ако гръмне гръмтевце, бъде на моите няма да му зажиби нищо. А на твоите ще му гръмне на главата. Така че... Та-да-да-да-да. Колега? Как ти лока? Павро тебе. Пич, препоръчвам ви да я... Слушай, скоро да умра. Пич, видеото колко е стана. Вече. Де. Видеото е 1 час. Абе да спирам. Хора, последвайте за втора част. Чао!